Танцувахме без музика навсякъде. Това не е патетика, не е любовна лирика. Това е просто фината имплозия, която сме очаквали. И точно като векове минават влакове. И точно като гарата часовниците презареждат. И точно в тази непохватност на движенията научихме, че танцът е оръжие. Това здравей е само заминаване. Откатът му е с вкус на непознатото. Да, ти си тук, но другаде не си, а нещо там танцува.